Здравейте хора, днес ще отваряме колело в Stumble Guys. Тъпо, но просто последния път ми се падна брутален скин в Stumble Guys и реших да го заснема. Дублиращ. Дават безплатен Happy 2025. Да видим. Имам 154 джима. Аз искам да събера малко за тука. Ми се падна Epic Skin. Може и тука. Танци, мразъки. Само понякога ми вършат работа и това е много рядко. Май това да взема. Ей това. За една реклама. Нещо бъгна, мислите скипна рекламата, но нещо бъгна. И нищо не страда. Май да се купя ето това. Или пък да събирам още за, например, ето това. Защото мраза да ми се падат някакви ари, защото то се знае. И сега ще изиграм един левел. Сега ако не спечеля колоната, в един шорт си ударя главата. Преди това много трудно го минавах с 300 зора. Опа. Но съм тъп. Сега от начало ли трябва да почва? Стига бе. Има бара и бе. Кюфти. Има бара, кюфти, ето мръсно. Ела ти бе. Кора. Чувайте. Не чувайте. Нигър. Ще разпитвам нигър. Нигър умря. Пони еднорог. Не. Фокс май хер. Леци. Кой брайн? Мистер Би идва. Къде трябва да сме? Гол. На триъгъл. Опа. Какво направиш тук, бе? Много съм пръст. То майко на триъгълник. По-тъп от мен човек няма.
Той пак не пусна това. Let's see. Oh my god. Yes. I my rootness. Got my friends. Отидох на гадния път. Не. Уф, малко не. Тези захар не добавя. Тези е без. Тези е без. Без. Пана за. Тези захар не добавя. Кенджи! Няма да стейкам тези хора. Те са... сам. Много. Гледай. Те са още на първото. Бара-бара-бара. Запомните едно нещо. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Който неченка ходи, летает собой. Сигма, сигма, бой, сигма, бой. Подхай гора, и разбирам да пия. Едно от най-омразните ми. Тук ако спечеля съм бог. I'm pro. Богдаш. Също това съм... Ама мега. Наистина не съм по-добър от приятелите ми. Особено от един Даниджи. Той е... Не. Той е много слаб на това. Той е... В сравнение с него съм... горе-долу добър. Ти ме биеш, бе, ей. Мангалин. Си в шовината. Така, ако бяхте на небесата, чай да ви убия. Айде не дисквалифицира. Не. I'm loser. Спасената игра. Хайде. Чао. Не. Ако искате да ви покажа скиновете ми, сега ще ги покажа. Искам да го взема. Какво скотилко? Ще има 20 такива. Ще взема. Започваме с Common скиновете. Superior скиновете. Superior скиновете.
Epic скиновете, Legendary скиновете и Special скиновете. Това са ми иконките и танцовете. Първият този танц. Някой дали не знам, че ги имам. Това са ми този от пак. Крачките ми са малко. Започваме с този мечик. Това приключваме цялото видео. Чао! Не, изчакайте. Ако искате казах, може да си апгрейднем, виж колко такива точки имаме. Ще апгрейдна тази светкайца. Ето къде си. Ето ти. Ще вдигна ето аз. И спечелихме това. И до нови ще ви кажа само едно. Чао! И до нови срещи, иначе ще ви пропада.